Ей, Главчо! Ко правиш, бе? Я направи той с носа. Опасно. Опасно, не? Искаш една черта да ти дам? Ей, ти правиш ли? Ти? Никой път. Един път. Браво, ей, тъй хубава работа правиш. Ще стане някакъв лошо. Да. Аз никога не съм правил тъй, бе. Аз съм спортист човек, бе. Къде са зъбичи? Къде са зъбичи? Питам къде са зъбичи. Няма ги. Кажи, вие сте луди, не ставате, не? Брачета. Очи му червени. Очите ми червени ли са? Не. Очи му червени. Чуваш ли? Ой, ти не виждаш, бе. Главчо. Ще уби вършат. То се уби направо. Направо му отрепа този път. С парите, с парите. Навива парите. Навива парите. Много осудим, много осудим. Да. Значи един пакет, ела тук. Ела. Ела, бе. Ще се надърви пишката и ще искаш да и без цяло село след той. Той е скупен. Скупен. Да не се размножава ли? Тъй правиш ли? Тъй правиш ли? Да той ми вържа. С пари си. С долари. Да. С долари ли? Добре. Разбира играла ще. По телевизора го дава ли? Чак по телевизора ли са ма давали? Мали.